това е първа тренировка номер 1. Хоп. Хоп. Сега хоп. Виждате какво правят. И хора, абонирайте се за канала. За още такива тренировки. Сега тренировка номер 2. Сега ето е тренировка номер 2. Ето гледаме към вратаря. Какво правят. Пак. И така изпълняват нашите тренировки. Ето, сега вижте каква хуп. Професионалният ни вратар е с спукана кост, заради това имаме нов. Цак! И това беше от тренировка номер 2. Ти не може до вратата! Ето, перфектен шут. Перфектен шут. Мала как ще го минава. Минава го. Върна. Так. Опа. Що е сиво? Така го направих на филтър. Още не е включил апдейта. А че филтър, бе! Ето го Ради Прото. Цак! Какъв фол! Сега ще има дуспа! Ето я дуспата! Ще я вкара ли? Ето към вратата гледаме. Какъв гол! Деян! Да, това е правено заради Рип Диего Жота. Всички за Диого Жота. Той беше много добър футболист. Почвам, айде! Тони стан! И Тони! Анкара Тони! Тони! Абонирайте се! Да. Задна ще има ли от Тони? Драганов! Гол! Ако искаш си ми е Владо, това До курва!